дали монитора, екрана ми показва на телевизора черно-бяло, дали аз съм в грешка и на изхода по скарт излиза също черно-бяло. На това място на програмите беше записана нова телевизия, но в момента няма индикация, защото дават реклами, от които взимат много пари. Ще изчакаме да видим какво ще ни покаже телевизията, която е на този канал. На тази позиция да не ги бъркаме с канала, защото те се обиждат. Уау! Това трябва да боли. Според мен това е нова телевизия. Нека да изчакаме и ще видим след малко. Ма те дават дълги реклами и там взимат много пари за това. Парите няма ли цвят или мирис? Но според мен направо си е черно-бяло. Както и на SCART-X изхода, само на практика устройството, индикациите, че е включено захранване и индикацията за режима на работа са цветни. Самата телевизия е черно-бяла. Няма лъжа, няма измама. Явно на тази телевизия изобретателите не са открили още цветните носещи сигнали. Тук дават някакви знаци, ама реклама е това. Това е в рекламата за коя част от денонощието е. Да, GSM-ите са създадени, както чуваме, да донесат промяна. Те носят генерална промяна. ДАНС може да снима с тях и после да излъчва кадрите, когато е удобно. Както и политическа полиция да следи камерите на хората, GSM-ите и всичко останало и да ги спира, когато е удобно. Какво да кажа, нямам думи, просто живеем в демократична страна. Все пак да не го забравяме. Макар и само на думи, понякога е по-лесно. Повярвай в доброто. Четири-5 минути реклама ще ги изчакаме, за да видим коя е професионалната телевизия, излъчваща черно-бял сигнал. С такъв интензитет сигнала се приема просто черно-бяло. Някъде може би е цветно, където в кабелните се усилва и му се дава някой друга боичка. Нова телевизия ли чух? Не може да бъде. Реклама на нова. Ама това си е нова телевизия. Аз си спомням, те там работят с един сигнал за цветността по-малко.
Все още го търсят. Когато го намерят, ще имат цветна телевизия. Тук виждам една червена черта. На фона виждам някакъв син цвят. Всичко хубаво на този свят е синьо, както и небето, и морето, и така нататък, както се пееше някъде. Да не кажа, че сме фенове на Левски, ама какво да ви кажа. И тази телевизия ми се вижда цветна, и тя не е професионална. И тук още по-силно се вижда. Не, това просто е непрофесионална. Това е телевизията майка, какво искате от нея професионалност? Тия са головодняци. Така, и тези, и BTV. И те, какво да ви кажа, непрофесионално е това. Цветно да се работи е просто непрофесионално. Това е. Нямам думи.